Здравейте, скъпи приятели! Вие гледате канал Board Game. Аз съм Ники. Правя едно супер спонтанно видео. Буквално са колко са 5 минути от края на коментара ми в среда вечер и се намирам все още на коментаторското си място. след края на коментара на канала Champions TV, който ако не знаете, може да гледате всяка среда вечер, когато има мачове от груповата фаза на Шампионска лига на сайта btvsport.bg или на btvnovinite.bg. Там също може да откриете линка. Вечерта беше изумителна в Шампионска лига, наистина. Champions TV не му прави реклама в случай, но просто, особено когато човек коментира всички голове от шесте късни мача, които се играят, всички интересни положения, т.е. не пропуска да види нищо, вижда 7 гола, които Ливърпул вкарва на Айброкс, но ясно е, цялата драма беше на, на между Барселона и Интер, просто съм като зашеметен в момента, след толкова много голове, предполагам, че и ми личи на физиономията, но ей, затова обичаме футбола, именно заради такива вечери, особено с шампионска лига, тъй като те носят точно магията, мистичността на този турнир, но а, уникални двубой, смея да твърдя, Тотнам и Франкфурт си вкараха 5 гола дори, а, тук ще гледам надолу, гледам в лаптопа си, да не се чудите. Къде гледам? По принцип, знаете, че и след първите три кръга качихме един, качваме обзори. Аз дори се надявам, че и този път ще го направим. Със сигурност ще, ще опитам да направим и такова видео отново с гост. Аз след четвъртия кръг в групата фаза на Шампионска лига, но реших, че този път ще направя някакво видео, тъй като просто е така да си споделя впечатленията и емоциите. Не чак толкова като някакви анализи. Аз не съм имал възможност да гледам нито един от мачовете, включително този между. Барса Интер в пълния му вид, така че не мога да правя някакви сериозни заключения. Не бих се наел не с нещо подобно. Нямам правото, не е професионално. Но ми се иска да преброя само головете в късните мачове, затова тук гледам надолу към лаптопа, тъй като не го направих дори по време на живото предаване. Един куп статистики, но пък и то толкова много голове човек няма време буквално да обърне внимание на някои любопитни статистически данни. Но имаме в ранните мачове. Айде, Атлетико и Брюш не си вкараха попадения, но пък Напор и Аякс компенсираха 6 гола. Оттам имаме още 6 на Камп 12. С 3-15 с победата на Порто срещу Барн Леверкузен. 6 гола в Пилзен, където Барн си осигури класиране на следващата фаза. А, имахме резултат 4 на 2, така стават 21 гола с 8 най-брок 7 на 1 за Ливърпул с най-бързия хетрик в историята на Шампионска лига дел на Мухамед Салакс. Сега ще видим как ще го запишат вероятно сутринта, когато качим това видео, вече ще е ясно дали са 6 минути и 13 или 6 минути и 12 секунди. Така че, колко това са близо 40 гола. А, изгубих им точната бройка, но 21 и 8-29. 31 стават Олимпик Марсилия може да вкара и повече не само да бие с 2 на 0 спортинг. 31, 36, аз толкова ги смятам, може да бъркам, ама късно е, вече а, минава полунощ и след толкова много емоции, толкова много говорене, тъй като на Champions TV, знаете, че аз принципно не спирам много да говоря, постоянно сило емоции, дърдори и някакви неща, но на Champions TV съвсем, не, не се спира с говоренето и няма време, постоянно ситуация след ситуация. Извинявам ви се за звука, но микрофона не е в мен, тъй като съм на работа, не си нося нито статив, нито микрофон, трепери кадъра, тъй като държа а, телефона с а, ръка. Буквално за първи път правя такова импровизирано видео, но реших, че ще го направя. Буквално продължавам да си говоря, все едно продължавам да си коментирам, но а, това между Барса и Интер беше потрясаващо. Сега се чуда кой трябва да се ядосва повече. Барса, че изобщо позволиха матча се развие по този начин и тук пред мен на монитора тук ще вървеше репортаж от мача. или пък все пак трябва да бъде доволен тима на Шави, че не отпадна, защото това ще бъде грандиозен провал и вече си мислех как трябва да правя пак такова видео именно за отпадането на Барселона след грандиозната селекция многото похарчени пари и така нататък Интер обаче при всички положения Хем трябва да е доволен на точка Хем трябва да се ядосва, ще сменям ръцете, защото започвам да треперя, уморявам се ръка, държейки телефона толкова високо. А, Интер пък трябва да се ядосва, че не спечели, водейки с 2 на 1, 3 на 2 и то в самия край, въпреки това не стигна до победата. Няма как да не те яд. Да, вземеш 4 точки от мачовете с Барселона, което ако някой ми го беше казал преди 10 дни, аз съм по принцип човек, който вярва в итаранските отбори, като човек, който знаете предимно се занимава с серияма нямаше да го повярвам много, докато Интер се справи страхотно. Взимаш 4 точки, доволен ли си обаче или всъщност се ядосваш, че не си спечелил из двата мача и не си приключил с Барселона още сега на момента, тъй като продължава сега битката за второто място. Интер има гостуване в Мюнхен. Сега тук вече трябва да правим други анализи и интерпретации. Барн се е класирал, как ще играе, колко сериозно в следващите мачове. Но би трябвало Барн срещу Колос и свои съперници в Европа, така дългогодишни като Интер и Барселона, също да, да играе сериозно. Изобщо, сякаш Интер трябва да се повече, че тук изпусна момента да удари, да нанесе решителния удар и да се приключи. И от тук на ще цялото медийно внимание да се прехвърли върху провала на Барса. Докато сега борбата ще продължи да бъде много интересна. особено, какво да кажем за това положение на края? Предполагам всички са го видяли. Младия Кристиан Аслани, младежки, не само младежки, той си национална Албания вече, вместо да подаде на празна врата на свой съотборник. Сега ми э, изключих, не знам дали им хитарям беше това. Но вместо да подаде на празна врата, при ситуация двама на един срещу вратаря, Аслани реши да бие, защото реши, че наближаващия Ери Гарси, ако не се лъжа, беше, по памет говоря, а, че може да пресече паса. А имаше време за паса. И това трябваше да бъде 4 на 3. Така че не е само че изравняваш, водиш два пъти в резултата и накрая имаш това златно голово положение. Тръстеги направи някакви супер спасявания. Женар Пике катастрофален за мен. Наистина, това е просто ужасяващи грешки на Пике, поне от това, което аз видях при головете. Покри една засада, после позволи лотар Мартинес да направи асистенция за Госенс, така че Пике отново ще отнесе много критики. Направо се чуди човек, кой от двата отбора тук трябва да бъде хем доволен, хем да се ядосва, но май и двата тима ще бъдат разочаровани. Нещо такова ми се струва. Кратка добавка, но вече от вкъщи, защото веднага се досетих, пък и си преслушах нещата, които наговорих емоционално. Разбира, забравих да кажа, че да, не забравям Минтер има домакинство на Виктория Пилзен, т.е. разводите си остават фаворит за продължаване от групата с Барселона в борбата за втората позиция. Но все пак, тъй като съм се научил от а, а, живота, от последните повече от 10 години, в които гледам супер много футбол а, и съм виждал вече много ситуации, дори чисто като професионална реакция съм се научил, че не трябва нито един отбор, нито един футболист да бъде отписан в която и да е ситуация. И дори когато сега много хора казват, то няма какво да стане, Интер е домакин следващия кръг на Виктория Пюзен ще спечели. Но въпреки това, аз не смея да го казвам, просто така съм научен чисто като професионално отношение. Така че поддържам тезата на онзи Ники от преди 40 минути, общо взето а, на коментаторското място, че Интер все пак трябва да се ядосва, че водеше с 3 на 2, може и накрая да спечели с 4 на 3 и не го направи, не приключи всичко. Защото сега все пак остава ако, какво ще видим? Все пак има още един матч. Да, Виктория Пюзен е много-много слаб отбор. А, поне на фона на Байерн, Интер и Барселона. И много трудно а, може да се противопостави. Така че чудо трябва да стане наистина. За да не спечели Интер тази победа и съответно така си осигури продължаването напред. Но все пак не е сигурно. Математически все още не е сигурно и затова все пак си мисля, че в Интер ще бъдат ядосани, че не постигнаха и грандиозна победа на Камп Ноу. Разбира се това като кратка добавка, защото сех, че веднага някой ще напише пише коментар. Ех, ма то Интер е Виктория Пюзен, няма как да се объркат нещата. Ами аз ще изчакам до последно пък. Нека много хора вече са си косирали Интер и да критикуват Барса, че отпадането изглежда близо. А, какво друго да кажа? Стана дума, ще направим видео с обзор на всички мачове от а, този кръг, така че не ми си иска и сега да изпуквам всичко като впечатление, но те са и много преки. Тотнам по страхотен начин обърна Айтрак Франкфурт, изоставаше 0 на 1, след това бум 3 гола още през първото по време. Явно, че там кончината на фитнес треньора миналата седмица, макар и като много негативна емоция, все пак се преобразува в нещо положително от спорите. Олимпик Марсилия с две поредни победи. Олимпик Марсилия, скъпи приятели, не беше печелил от страшно дълго време като гост в Европа. Сега трябва да ръва в записките, я да видя дали все още са ми отворени тук на компютъра да ви кажа. Защото не обичам така и голословно да говоря, да погледна точно каква беше статистиката. Но Олимпик Марсилия имаше а, загубени а, много поредни срещи в Европа. Нямаше първо побера в Португалия изобщо. До сега в историята си, сега постигна такава. И имаше 9 поредни загубени гостувания в Шампионска лига като в последните пет мача не беше вкарал гол. Сега печели с 2 на 0. И вече има 6 точки на страхотна позиция в групата. Спортинг с тези червени картони в двата мача направо се разпиляха още от началото. А Петро Гонсалвеш сега имаше реплика срещу съдята и затова беше изгонен поте. Така че интересно дали един от най-важните футболисти на Спортинг ще бъде наказан за повече от един мач и ще играе поне в мача от 6 кръг. Но в тази група буквално всичко може да се случи до края, но да кажем, че Франкфурт трудно има как да продължат напред. Не ми се вижда как ще стане това. Ливърпул разпиля Рейнджърс. Да, някои хора може да си кажат, е, нищо изненава, те Рейнджърс са много слаби. Факт. Обаче в фулклора на британски футбол това е много паметен момент. 7 на един най В такова британско дерби между британски грандове като Ливърпул и Рейнджърс. Да, Рейнджърс е много далеч от класа на Ливърпул, но все пак това е много значима победа. Ви казвам за феновете в Великобритания, особено съперничество Англия, защото знаете, че е сериозно. Порто също с две победи над Байер Леверкузен, Шаби Алонсо не стартира добре. Начало на, на спирините, поне в Шампионска лига, иначе при няколко дни би Шалки, но пък при Порто а, ситуацията вече е доста стабилна. 0 на 4 отбрав Шампионска лига, две загуби обаче сега, четири поредни победи във всички турнири. Порто отново започва да изглежда доста добре с Кусе и Сало, и разбира се Наполи. Отбор, който изравнява върховото постижение за най-ново вкарни голова след първите четири кръга в групова фаза. До сега Байер и ПСЖ бяха вкарвали по 17 гола. Сега Наполи го прави, а, след като вкара 4 гола въртата на Аякс. В Аякс трябва да се замислят какво правят защита, защото с нападение дори в случая не става. Друг път поне така компенсираше Аякс. Сега 10 допуснати гола от Наполи в 2 мача. И Аякс за мен няма никакъв шанс да се пребори. А, трябва да спечели и двата си мача до края а, да бие Ливърпул. Ливърпул ще продължи. Въпросът е дали Наполи или Ливерпул ще бъде първи, но сякаш на Наполи се тако престане му отива да спечели групата. Салах се супер включване от тейката за Ливърпул, това стана дума. И Атлетико Мадрид с проблеми. Не успя да бие Брюш. Брюш става втория белгийски отбор, който ще играе на осми финал. В Шампионска лига след Гент през сезон 2015-16, ако не ме лъжа мета, тук дори не си отварям да погледна, често казано. Но Атлетико Мадрид, въпреки че в този матч имаше близо 10 удара, видях още през първото полувреме. Не съм гледал мача, но видях статистиката и всичко, което се писа за двубоя. Все пак не стигна до голове въпреки че явно играла такова, искал да бележи. Но и Атлетико Мадрид ще трябва, ще в тази група да свърши доста работа и в следващите два мача, за да продължи напред. Тъй като в момента е с 4 точки, Порто е с 6. Малека какъв мач идва на Дудрагал, се сещам. Порто Атлетико Мадрид, само си върнете да видите двубоя на Метрополитано, как се разви, колко скандали имаше. Изобщо тези два тима, когато са един срещу друг, има много разправи. И сега на Дудрагал няма да бъде по-различно. Така беше и миналия сезон, си спомням. Пак на Дудрагал в един мач. Ако не се лъжа след последния сейски сигнал, имаше страшно много скандали, разправи, картони, бутаници, ръганици, ако не се лъжа и удари. Сега няма да бъде по-различно, това ще бъде директна битка за класиране, но да не подценяваме и Леверкузен, който те първа играе с Брюш, все пак Брюш остава и победим отбор. сега да не го изкарваме като фаворит за Шампионска лига, колкото и феноменално да се изявява, някои хора се сърдят. Аз ви казах първи за Брюш, още гостувайки при бой в фен сектор Uh, Давайки прогнози за първия кръг, още тогава и казах за Брюш, uh, и сега изведнъж много хора казват, защо не говорите за Брюш? Ами, отдавна съм предупредил, че този състав не е за подценяване. И да видим тук какво ще стане, и тук ще бъде много интересно в тази група. Така да е, тук приключвам. Гледам вече 11 минути, говоря, стига толкова, не говорих се за цялата вечер. Uh, знам, че видеото не е нещо специално, няма да скажа, не съм писал нищо, иначе трябваше да пише тук на стената в uh, една от по-големите ни кабини, малко по-просторно е. По, uh, по принцип не са толкова големи. Мисля, че все пак се получи нещо прилично като видео. Това са просто моите директни впечатления като фен на футбола. Да, човек, който работи и занимава се с това, професионалист е, но в крайна сметка фен на играта, което е най-хубавото. И в такива вече и с толкова много голове, като ги гледаш всичките с уникален канал Champions TV. Ако някой не го е гледал, направете го. Може да го гледате и без звук, да не слушате, например, моя коментар или този на колегите, да си гледате някои от основните мачове на живо на друго електронно устройство, напускайте с Champions и всички голове вървят, нищо няма пропуснете, пък после пак си гледайте репортажите, но няма да изпуснете нито един гол, нито един червен картон, повечето интересни положения присъстват, макар че толкова много голове, на край интересните положения не влизат в предаването. Така де, ако и това видео ви допада, кажете ми и друг път мога да правя подобни, малко по-импулсивни, по-бързи, без някакви детали по дъска и така нататък и магнити. И харесайте епизода, станете наши последователи, коментирайте, кажете ми вашите впечатления от тая луда сряда вечер в Шампионска лига а, и какво остана. И да споделяте видеото. Също би било готино, ако мислите, че така се е създала добра дискусия. Все пак това е целта на Борда Ген, да не забравяме. До нови срещи. Има много любопитни теми в следващите дни. Надявам се, че ще качим видео за Ювентус и за проблемите там. Обзор на този кръг в Шампионска лига и така нататък. Продължаваме да действаме. Благодарим за подкрепата и че сте с нас. Чао!